Здравейте! Какви гребени използваме в ежедневието? Дали пластмасови, с които повишаваме статичното електричество, косата става наелектризирана, освен това се накъсва косъма и може да разраним и скалпа. Или използваме дървен гребен. Дървения гребен при разресване той е много по-щадящ за скалпа. Освен това се подобрява кръвообращението на главата, релаксират се мускулите на главата, косата става по-здрава, по-блестяща и не на последно място расте бързо. Когато обработваме мускулите на главата с движението, което ще ви покажа сега, или дори само с разресване, ние влияем и на качеството на нашата кожа. Тя става по-свежа, с по-хубав тен и с по-малко пигментации. Масажът на главата може да стане с потупване с гребен, ето по този начин. Минаваме целия скалп. И така обработваме абсолютно цялата глава. Втори вариант, при който можем да подобрим качеството на нашата коса и съответно на лице, е да накапем няколко капки върху гребена от етерични масла. Те са съобразени с казуса, който имаме, или с ефекта, който искаме да постигнем. Може да бъде пачули, лавандула, чаяно дърво, розмарин също, иланг-иланг и други. Така, разресвайки косата, не само, че уха е прекрасно, съответно работим и за ефекта, който искаме да постигнем, но се възползваме и от прекрасното въздействие върху цялостното ни тяло на етеричните масла. Правим си ароматерапия вкъщи. Това е от мен. Прекрасна вечер! Чао, чао!